Здравейте, бе, играчи! Тотнъм Хотспърс и ЦСКА София! Та кариера помните ли я или я забравихте? Скоро имаме матчи с Левски, така че та кариера си е много яка. А мене има цели 10 дена, момчета. Обикаляме вечер, ходиме по лекари, по работи, напред-назад, занимаваме се с други работи, занимават ни жени, майки, бащи, всеки ни занимава с нещо и не мога да пуснем нищо. Но сега... И да идват да ни занимават не могат, защото ще ви кажа: добър вечер, приятели! Добре дошли за дербито между Тотнъм и ЦСКА. Това е големия матч. Некой ми пише и ми праща нещо, но не мога да видя, защото в момента съм на дерби и имам матч. Влизам на терена на този страхотен стадион. Прекрасна атмосфера, но това си е матч от Шампионска лига. Ние имаме цели 4 отбора в Шампионска лига. И Левски играе, и Лудогорец играе. Четвъртия не знам дали играе. Това е нещо, което ще се случи веднъж на милион години. Може и никога да не се случи България да достигне до... и до два отбора дори. Като се замисля, и два отбора в Шампионска лига не мога вкарам. Ние един не можем. Абе, тея моите, тея нашите по-черни от другите. Съставът на Тотнъм: Кацанига, Роуз, Алдервейде, Вертонген, Домбеле, Уинкс и Соко, Али, Лукас Моура, Хюминсон и на върха на атаката Хари Кейн. Бусато, Занев, Албентоса, Чурбаджиски и Торицов за нашите. Анита и Пинто в центъра, Соломон от Табор и Греъм Кери по крилата. Владислав Методиев зад нападателя и на върха на атаката Давидов. Начален съдийски сигнал на тази среща, в която нашият отбор... Не знам какви шансове има, но трябва да покажем добро лице. Тази кариера беше уникална на времето, когато Фанатика играеше, така че тя винаги има своя чар и никога няма да я забравя. А вие, приятели, не забравяйте и вие, че е важно да коментирате. Без значение с какво, и да добавите по едно харесване, защото каналът трябва да тръгне нагоре. А тук виждаме някакво нарушение в опасна близост. И може да стане опасно. Защо съм аз на стена, като съм 1.24 и какъв удар в гредата? Не знам дали Бусато се намеси. Нека видим още веднъж това изпълнение. Гредата ни е спасила. Изключително изпълнение на Хюминсон. Атака на Тотнъм! Какъв удар там Бусато спаси! Хюминсон, най-опасният играч в състава на Тотнъм. Ето тази добра комбинация там и удара. Центриране ще последва тук удар на Хари Кейн. И какво влизане от мене към Хюминсон? Може би ще получа жълт картон. Да, жълт картон в 15-та минута. Изнервен съм вече, защото няма никакви възможности за нашия отбор. 15 минути отбора на Тотнъм прави много по-сериозните неща в случая. Отново центриране там, браво за намесата. О, браво на мене в защита. Върнал съм се, глуха защита е целият ни отбор. Предотвратих удара на Хари Кейн. Хари Кейн достига до тази топка. Трябва мъжка игра, иначе няма да стане. Възможно сега за мене, но няма как. Няма как да премина през... О, заспах. Давам ти я пак. Центрирай, центрирай. Ай, не се бавиде. Такива, това са ни възможностите в матча. 1-0 за ЦСКА. ЦСКА повежда в 40-та минута на срещата. Давидов бележи. Повеждаме на Тотнъм. Първият ни удар в матча, първата ни възможност и повеждаме с 1-0. Ето го това мое подаване там. Издразних се, защото нашия футболист се забави прекалено много. Но пък виждате там как не се разбраха в защита Кацанига и Алдервейде. Ето още веднъж тази възможност. Хюминсон не реагира добре по крилото, но не е неговата работа да защитава. А тази грешка в защита се плаща скъпо. 1-0 за ЦСКА. От тук нататък матчът става много интересен. Повеждаме на Тотнъм.
Секунда реклама, приятели. Надявам се клипа до тук да ви хареса и да задържи вашия интерес до края. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и го споделете с приятели. А ако не сте цъкнали камбанката, цъкнете я и я струшете. Дайте да победим тези от YouTube, защото искат да убият нашия канал. Хайде! Дълги трудно ще стане, момчета. Те са високи. 0 на 1. 6 на 1 удара. Ще издържиме ли второто? Бате на 2 метри и вие не можете да дадете. И аз не мога, ама и вие не можете. Дай ми я. Давам я на Давидов. Давидов, дай я. Удръши им от мене! Подай. Давай, натискай, натискай ги тия. Не са нищо особено. Подай пак. Мате. Много добре второто. Браво, момчет. Не по въздух, не по въздух ще сгрешиме лошо. Давидов, дай. Бате, не ме връщай обратно, бе. Браво, мъжка игра срещу Хюминсон. Подай ми я, по земя. Давидов. Дай пак! Удар от мене! Нямаше как от там да стане, но нека пробваме. Самочувствие да има. Удар там! Спасяване на Босато! Дай! Тръгвай, тръгвай! Добре, няма да тръгнеш. Подай! Натискай, натискай! Дай пак. Не бе, бате, то ми е зе. Тук съм виновен. Давай. Връщам. Гони, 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 гони. Гони, Хюминсон, взимам тия. Айде. Тоя мач си заслужава да е на цел епизод. Сигурно ще бъде дълъг. Защото има много, много интересни ситуации. Все пак матча си е много сериозен. Връщам. Дай ми я, дай я, давай напред, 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 тук ще объркаме. Напред, напред. Много добро второ полувреме, контролираме. Тук не можах, браво на Анита. Браво, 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 така се играе, мъжки, влизай. 70-та минута. Смениха ли ме? Ей, смениха ме, аз съм изморен. Мохамед Саяр влиза на моето место. Айде, момчета, давайте, защото ще стане опасно. Айде, нашите, точно така, давай, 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 спокойно, няма какво. Давай, не съжалявай, както се вика. Играеме добре, ще биеме Тотнам. Последна минута, последна минута. Сисоко, възможност за центриране там. Последна възможност, защо Хари Кейн е там? Бих се зарадвал много. При положение, че не е в нашото наказателно, победа за ЦСКА срещу Тотнам. Много по-добре играеме в Европа, отколкото в България. Още един факт. Давидов отбеляза гола. Изиграх добър матч като цяло. В началото нямах точни подавания, но във второто полувреме, когато трябваше да се успокои играта, тогава точно помогнах на нашия отбор. Направихме доста подавания. Виждате, имаме 93 точни подавания. Тотнам има 97, така че не сме отстъпвали особено много. Да, ударите са 8 на 3, но през първото полувреме Тотнам имаше 6 такива, така че през второто са имали само 2, а и ние имахме 2. Много добро второ полувреме за нашите. Слабо първо полувреме, но пък все пак вкарахме гола. Най-ниската оценка в нашия отбор е моята и тази на Чурбаджийски, въпреки че не допуснахме гол, защо Чурбаджийски има само 5, не знам. И също така се очудвам, че много от играчите на Тотнам имат по-висока оценка от моята, пък те загубиха, но хайде да не гледаме толкова. Нека видим Левски. Левски. Рома побеждава Левски. Останалите срещи, другият наш отбор Водогорец какво прави? Бие Олимпик Марсилия с 3 на 1. Уоу! Нека видим класирането в групите. Ние сме с 3 точки, също колкото и ПСЖ. С тях направихме 1 на 2, загубихме, но голата ни разлика е 3-5. Не знам дали ще играем евротурнири, ако завършиме трети, би трябвало по принцип. И трябва да се бориме за това трето място, но пък Брюш изненадва всички и фаворитите Тотнам и ПСЖ ще се борят за второто място, като Брюш е първи.
В групата на Лудогорец Манчестър Юнайтед е първи, Лудогорец е втори с 6 точки. Много изненадващо наистина, но Лудогорец с абсолютни шансове за продължаване напред. Къде е Левски? Ето ги Левски. Няма да дразна феновете на Левски, но нямат победа, нямат равенство. Имат 3 загуби, 2 вкарани гола и 6 допуснати. Трудно е в тази група с Манчестър Сити, Рома и Олимпик Лион. Ето ги останалите групи. Барселона е първи тук. О, Ливърпул е последен. Ливърпул е последен в тази група, в която се очаква да е на челните места. Ето го моята статистика, приятели. 10 мача, 1 гол. Вкарах го срещу ПСЖ, мисля. Общо взето не се представям добре в ЦСКА. Много добре играех в Б група, но за ЦСКА ми е още раничко. Треньора вече ме използва зад нападателя, тъй като аз не съм продуктивен в завършващата фаза. Но пък подаванията са ми добри отзад и помагам с каквото мога. И ми мисля това да е от този епизод. Не за друго, не да отбиеме номера. Въобще не пускаме кариерата да отбиеме номера и да пуснем един матч и един епизод. Обаче си мисля, че този епизод ще е около 10 минути, защото беше много напрегнат матча с много положения. И клипове над 10 минути не се гледат, приятели. Средно около 4-5 минути се гледа един клип. Ако пусна 20 минути клип и се гледа 4-5 минути, ще се уби още повече канала. Затова това от мене, приятели. До тук пък ще пуснем другия път с Ботев. Вие цъкайте лайковете, коментарите, да знаем дали да пускаме, защото е важно. Ако не го гледа никой, за какво да го правим? Айде, това беше от мене. До нови срещи! И ЦСКА победи Тотнам. Браво! Чао!